Пука. Да не мине ленчето отзаде. Ще видиш, че... Ама аз гледам, аз мисля снимка ще правя, ти си го пуснал на муви. Не снимаш? А? На муви ли ме да снимам? На мувите да снимах. Пияница такъв. Личи ти виното, бе. Алкохолик? На лов ли стръгнал или да шоркаш всички буски розови си да правя? Като види някоя азиатка, ще те хапил за носа. Покажи как пуши, какъв стоте, как пуши това. Изпарява се водата, страшно. Изпарява само, сега не се вижда, като идвахме се виждаше. Чакай, пусни малко да се оправя. Снимай мене. Ма няма ти го и русто. Втори опит. Маунт Сейнт Хелън. Първи е неуспешен. Днеска е по-добро време. Обаче... Гарги има. Само гарги за сега. На 3000 и колко? И 300 ли сме? 300 към колко е? 15 градуса в момента. 15-16. Там некъде. Не е добре, но продължаваме битката. Тая вечер трябва да седнем на стърмещата. Да опънем по едно вино, иначе ленчето няма да дойде. Ще го фанаме за рогата, без пушки. Айде да тръгваме. Айде на слука, да. Сега скрим раничките пък.